Нека започнем там, че положихме максимално много усилия, за да предложим крайно решение за казуса Блок Добрич. От всичкото нагоре мисля, че приехме всички конструктивни предложения. До момента те бяха общо 3 на брой. Всички тези предложения ги приехме. Но виждате, въпреки всичко, политиката на ПУК продължава. Така е било през последните години, просто не беше видимо, сега вече е видимо. Това за нас означава, че към този момент няма друго решение за решаване на казуса, поне в тази година. И надяваме се да... Вижте, ходове има. Има ходове за краткосрочен кредит, има ходове за да надуиме балона на бюджета, но това не е реално и не е изпълнимо. Ние няма да предложим, аз няма да си позволя и на себе си и на колегите да предложим нещо нереално, само и само да така да хвърлим прах в очите на хората. Не, няма да го позволим това нещо да се случи. ГЕРБ внасят на следващата сесия, на бюджетната сесия, предложението си, блока да се изгради със собствени средства. Аз мисля, че госпожа Димова достатъчно ясна е била винаги. Това предложение няма как да го приемем, тъй като, вижте разликата, Общински съвет приема бюджета, но ние, аз и моя екип го изпълняваме. И аз категорично заявявам, че не мога да поема този ангажимент да изпълним увеличение в общ процент 16,5% тази година само, за разлика от заложения бюджет от 2018. Забележете, те предлагат общо увеличение 16,5%. Ами, държавният бюджет даже не може с толкова много увеличение да бъде заложен. Няма как да стане реално. Ако все пак мнозинството го гласува, трябва да го изпълнявате. Това решение. Пред нас ще стоят много различни варианти, но това е, как да кажа, процес, в който ще видим как ще преминат нещата. Знаете много добре, че и кмет, и общински съвет имат право да атакуват в съда дадените решения. Но да се гласува нещо, за което ние не се налага отговорността да я носим, да изпълним такъв бюджет, не можем да го приемем. Разберете, ние носим отговорност с предлаганите бюджети. И не, нашите бюджети не са консервативни през последните години. Направете една справка за последните 10 години, кои са най-високите предлагани бюджети. Това са нашите бюджети. Защото планираме добре, изпълняваме ги и нещата в бюджета реално са заложени и те се изпълняват на терен. Затова смятам, че това, което сме предложили като бюджет във всяка една година от мандата, е най-доброто, на което сме успели да постигнем.